Не знае какво ще дойде. Това няма да минава. Уважаеми съдии, нашия говорител желая да даде обяснението си сега. Познаваща ли госпожица Пеева? Да. Значи, познаваме още. С нея имаме дружба от 2 години. Докато разбрах, че тя не ме е използвала. И Знам, че сте разстроени, се опитайте да говорите по-високо. значи, познаваха, да, от 2 години. И имахме с нея дружба. Моля за тишина. И сега. Разкажете ни накратко какво се случи на 25 януари вечерта. Значи, 25 януари. 25 януари ми казаха, че Петя е в въпросното заведение Барабани. И аз отидах, като имах намерение да се поговорим, да се уточним, но тя отказа. Знаете, че ви прекъсвам това първият път, в който след раздялата си искате да се уточните с нея ли беше? Или Не. Значи аз си търсих много пъти, но тя винаги ме отхвърля молбите да се срещне. И толкова бях огорчен, че направих всичко възможно да се идем да поговорим. Тя, когато аз направих опит да поговорим, тя ме нарече селник. Моля за тишина. И каза, че как е могла да бъде с мен толкова време. И аз се огорчих и седнах на другата маса. Но тя през цялото време не е снимала и исках това да изтърка клипчето, но тя възрази, каза, че ще го пусне в интернет мрежата. И аз се огорчих, платих си сметката и излезнах. Излезнах към 10 без 15. И тръгнах по главната улица, като тръгнах по улица Наталия. Не, извинете грешка, по улица Рада Казалиева. Усетих след мен на 20-30 метра топчета и подигравки от сорта мухно. Също така и чух троплю. Какво се чува? Троплю. Моля за тишина. След това толкова много ме огорчи, че пожелах, се обърнах и в нервен пристъп и казах да изтърка клипчето, което е снимала. И тя каза, че няма. След това аз се опитах да взема телефона от ръцете, и в което тя ме отраска и ме зашлеви с предмет, мисля, че беше чанта, дамска. И затова отстраних главата и с лявата си ръка и бутна издясна. Видях, че носи също колето, което аз го бях подарил. И да отбележа, че телефона също бе закупен от мен. Можете ли да разпознаете тези вещи?
Да. Срещате се. Моля за тишина. След тази ситуация, Тима в какво състояние беше? И бях изключително огорчен. Не мисля как някой би се чувствал по друг начин след такава ситуация. Имате ли още въпроси? Защо се родилите в тогава? Значи, последният каприз ден беше, че иска на първо някакъв. Но аз не успях, нямах възможността и казах, че не мога да се отида в този ден. Виждате, навлизали дълбоко в финансовата криза. Не успях просто да се набавя с тези пари. Затова тя ми каза, че се намери